Здравейте! Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист съм по детски болести и моя консултативен детски кабинет се намира в сградата на 22-ри диагностично-консултативен център в София. За какво ще си говорим днес? Темата ни е свързана с ваксините. И по-специално, твърде много ваксини. Мит или реалност? В моя лекарски кабинет почти всеки ден ми се налага да отговарям на въпроса: не са ли малко много ваксините, които поставяме на нашите деца? И обикновено ситуацията е следната. Бебето е навършило един месец, дошло е на първата си консултация и освен всички останали действия, които се извършват по време на консултацията, сме му направили и първата реимунизация. Вакцинирали сме го срещу хепатит Б. Знаете, че в родилния дом първите ваксини, които се правят на бебетата, са ваксина срещу хепатит Б и другата ваксина, която се поставя, е срещу туберкулоза. Така че в края на първия месец на бебето се поставя първата реимунизация – ваксината срещу хепатит Б. И тук е момента да обясня на родителите на моите малки пациенти какво ни очаква следващия път. Обяснявам, че следващия път, когато бебето дойде на консултация и е навършило вече 2 месеца, ни очакват други две ваксини, задължителни по имунизационния календар. В едното краче ще направим 5-валентната ваксина, а в другото краче ще направим ваксината срещу пневмококи. И обикновено аз препоръчвам да дадем и още една ваксина. Казвам дадем, защото тази ваксина се дава през устата. Това е ваксината срещу ротавирусен гастроентерит. Тази ваксина не се поема от здравната каса, т.е. това е пожелателна ваксина и ако родителите желаят, могат да си я закупят и да я направим на детето. И обикновено, след като кажа всичко това, родителите много често реагират последният начин. Ама няма ли да останат малко много ваксините на детето? В едното краче ваксина, в другото краче ваксина. То още е толкова малко, беззащитно, няма още изградена имунна защита и хайде започваме още от първите месеци с ваксини и го алергизираме. Ами, именно заради това. Именно защото бебето е малко, беззащитно и няма изградена имунна защита, именно за това още от първите дни след раждането, първите месеци след раждането, ние му поставяме тези ваксини, за да можем да го защитим от тези страшни инфекциозни заболявания, срещу които го ваксинираме. Защото именно защото бебето е малко и беззащитно, именно защото има незряла имунна защита, затова то е особено застрашено от тези страшни инфекциозни заболявания. Защото ако едно бебе, ако едно кърмаче се зарази от хепатит Б, от туберкулоза, от коклюш, ако щете, за него това може да бъде фатално. Или пък ако оцелее, то ще има много тежки последствия за здравето си. Затова бебетата е важно да бъдат вакцинирани и то на ранен етап от тяхното развитие. И само за информация ще ви кажа, че всеки ден нашия човешки организъм, т.е. и организма на бебето, се среща с 10 000 антигена. Т.е. с 10 000 белтъка, с 10 000 вещества, от въздух, от водата, от всичко, което се докосва до тялото, което слагаме в устата, което приемаме като лекарства, като храна, всичко, което нашия организъм различава като чуждо, като чужд белтък. Трябва да се справи с тях. И наистина, нашия човешки организъм и детски организъм успява да се справи с тези 10 000 антигена всеки ден, които атакуват организма. Така че дори и да направим в един и същи ден всичките 11 ваксини, които по принцип бебето получава до края на втората си година, ние ще натоварим само 0,1% от неговата имунна защита.
Така че ето го и отговора на въпроса дали са много ваксините, с които третираме нашите малки пациенти. Не, не са много. Изчислено е, че неговия детски организъм може да изтърпи това антигенно вмешателство. Тоест, той може да издържи на всичките ваксини, които му биват поставени по схема. Нека да си припомним обаче какво са правили хората преди ерата на ваксините. Задавали сте си въпроса как са се защитавали, когато не е имало ваксини? Ами, за съжаление, много голяма част от хората при възникване на епидемии са умирали. Милиони хора по света са умирали от тежки епидемии. Вариолата е била една от най-страшните епидемии, която е възниквала преди стотици години. Или едрата шарка. От едрата шарка всяка година са умирали по над 5 милиона деца и още толкова възрастни. А тези, които са успявали да оцелеят, са били обезобразявани за цял живот. Защото едрата шарка или вариолата протича с появата на огромни мехури по цялото тяло, по лицето и по цялото тяло. И които след като заздравеят, ако човек въобще оздравее от едрата шарка, оставили невероятно тежки белези. И така обезобразявали човека, който е боледувал от едра шарка. И за да могат да се предпазят, хората са измислили вариолирането. Какво представлява вариолирането? За да се предпазят, хората са наранявали кожата си и са вземали от струпеите, от обривите, които са в процес на зарастване, от болен от вариола, и са ги втривали в наранената си кожа. По този начин те са се ваксинирали, т.е. вариолирали са се, защото са стимулирали имунната си защита, заразявайки се с малко количество вирус, от който причинява едрата шарка, да стимулират имунната си защита да изгради антитела и да не се разболеят. Разбира се, това е било твърде опасно, защото много от хората са се разболявали тежко и, разбира се, са загивали или са се обезобразявали за цял живот. Но ето в онези години преди ерата на ваксините, хората са искали да се защитят. И на един селски лекар в Англия му направило впечатление, че жените, които доят кравите, които по принцип се занимават с кравите, т.е. краварките, никога не боледували от едра шарка и затова краварките се смятали за най-красивите жени в Англия. Защото другите красиви жени, които са разболявали от вариола, оставали обезобразени след това за цял живот. А краварките, които не са разболявали от вариола, всъщност оставали красиви, защото кожата им била гладка, нежна, а не с огромните белези след преболедуване от вариола или от едра шарка. И този лекар решил да види защо това е така. И установил, че вирусът, който причинява шарка по говедата, по кравите, е същият, който причинява или подобен на вируса, който причинява едрата шарка при хората. И затова той почнал да прави така. С принцовка вземал материал от обривите на кравите, които са болни от шарка по говедата, и е вакцинирал на хората. По този начин той ги защитавал от шарката, от едрата шарка при хората. Това било, разбира се, също твърде опасно, но много голяма част от хората си изграждали защита срещу едрата шарка. И ето каква е връзката между кравите и ваксините. Защото латинската дума вака означава крава. И така, след години лекарите са успели да изобретят ваксина срещу вариола.
И вече не се е налагало този първобитен начин на имунизация или на вакцинация. И благодарение на активната имунизация в целия свят вариолата е изкоренена от лицето на Земята. И сега, в момента, никъде по света няма вариола. Вариолата, благодарение на ваксината, е изкоренена и затова Световната здравна организация обявява през 1980 година, че едрата шарка е първото заболяване, което благодарение на масовата имунизация по света вече не съществува. И затова вече не се налага да бъде правена ваксина срещу него. И всички вие, които ме гледате в момента и които сте родени след 1980 година, нямате ваксина срещу едра шарка, защото нямате нужда от нея. Няма едра шарка по света. Горещо се надявам, че след години ще има и други заболявания, които благодарение на масовите имунизации по света ще бъдат изкоренени от лицето на Земята и няма да се налага да се вакцинираме срещу тях. Защото ние можем да забравим болестите, но те никога няма да ни забравят. Това страшно много ми харесва. Не знам кой точно го е казал, но е абсолютно вярно. И ето един пресен пример за това. Само преди 3 години и то от България. Между 2002 и 2008 година в България няма нито един случай от морбили. Настъпва успокоение. Много от родителите решават, че ваксината срещу морбили е жива, че могат да поотложат ваксината или пък въобще да не я направят, защото морбили няма, защо да си алергизират децата. Какво се получава обаче след няколко години? Между 2009 и 2010 година в България 24 000 човека се разболяват от морбили. Огромна епидемия. И 24 човека умират. И това е, защото през този период на успокоение между 2002 и 2008 година се е получил един голям контингент от неваксинирани деца. Така че ние можем да забравим болестите, но те никога няма да ни забравят. Затова преди да сме ги изкоренили изцяло от лицето на Земята, не бива да спираме имунизационните програми. Не бива да настъпва успокоение. И обикновено в такива периоди, когато няма заболявания, когато епидемиите са овладяни, тогава и митовете относно вредността на ваксините, за това колко сериозни последствия може да има след тях, стават все по-чуваеми и по-чуваеми. Защото ние не виждаме непосредствената опасност. Защото най-големите успехи на ваксините са това, което ние не виждаме. Това, че в момента вие сте здрави, че вашите деца са здрави, че родителите ви са здрави, това, че в момента няма в България и по света големи епидемии от инфекциозни заболявания, срещу които има ваксини, това е благодарение на ваксините. Защото ако само за няколко години спрем имунизационните програми, тогава вече реално ще усетим какво правят ваксините. Тогава ще видим с очите си епидемиите. Така че наистина, най-големите успехи на ваксините са това, което ние не виждаме. Преди 2 години бях на един курс по детски инфекциозни болести в Вилнюс. Имаше страшно интересни теми, мога да ви говоря с часове за всичко това, което научих там. Но един американски професор от Оксфорд каза нещо, което страшно много ми хареса. Той каза, че няма нищо по-естествено от ваксините. Да използваш собствената си имунна защита, за да се предпазиш от страшни инфекциозни заболявания, е нещо много естествено и
така както ви разказах за вариолата, за едрата шарка, както са се опитвали хората преди време да се защитават, това е доказателството, че те са опитвали по естествен начин да стимулират своята имунна защита, за да се защитят от тежките инфекциозни заболявания. Така че ваксините, направени в подходящия момент на едно здраво дете или на един здрав възрастен човек, след преглед от лекар, са абсолютно безопасни. И ползата от тях е наистина невидима за очите, пряко, но тя е огромна. Помислете на това. Ами, толкова от мен. Няма да ви натоварвам с прекалено много информация за ваксините, защото и в онлайн училището Дечко БГ вече е имало теми, които третират и касаят ваксините, така че вие знаете много за ваксините. Аз исках само да разсъждаваме над темата твърде много ли са ваксините, за да ни остане време и за въпросите, които вие сте задали. Така ще отговоря на няколко въпроса. Ето един от тях. Здравейте, доктор Антонова. Винаги съм се питала, защо едни ваксини са задължителни и са включени в задължителния имунизационен календар, а други ваксини са препоръчителни. Кой определя задължителните ваксини? Отговорът е зададен от Боряна. Ами, много ти благодаря за въпроса, Боряна. Това е чудесен въпрос, наистина. Да, наистина. Кой определя кои са задължителни и кои са препоръчителни? Ами, има специалисти, вирусолози, епидемиолози, инфекционисти, които са групирани в специални комитети, световни, европейски и, разбира се, на местно ниво във всяка държава, които следят разпространението на болестите и на заболеваемостта. И тогава, когато в дадена географска ширина, в дадена държава има голяма нужда от защита срещу определено инфекциозно заболяване, срещу което има ваксина, тази ваксина бива включена в задължителния имунизационен календар. Разбира се, ако съответната държава има и финансовата възможност за това, защото, за съжаление, производството на ваксините е твърде скъпо. И за това, едни от ваксините, от които има най-непосредствена и най-голяма опасност, и има финансови възможности за това, са включени в задължителни имунизационен календар. А такива, които също са важни, но все още няма финансовата възможност да бъдат включени в задължителните имунизационни календари, остават като препоръчителни ваксини. И примерно нашето Министерство на здравеопазването и Световната здравна организация препоръчват тези ваксини да бъдат включени като препоръчителни. Тоест, ако родителите на децата или ако хората желаят да се ваксинират от това заболяване, биха могли да го направят, защото това е важно. Така, още един въпрос. Съпоставим ли е български имунизационен календар с имунизационните календари по света? Предварително ви благодаря за отговора. Отговора е зададен от Ели. Ами, аз ти благодаря за въпроса, Ели. Защото ние много често се измерваме с това къде сме ние, къде стоим в световни имунизационен календар, къде стоим в европейски имунизационен календар. Ами, по отношение на ваксините стоим изключително добре, защото български имунизационен календар е напълно съпоставим с европейския и, бих казал, и с световните имунизационни календари. Защото такива ваксини, каквито правим тук в България, се правят навсякъде в Европа. Разбира се, в много европейски държави се поставят и като задължителни и ваксини, които ние тук препоръчваме, са в препоръчителния имунизационен календар. И кои са тези ваксини? Това, с което започнах в началото, ваксината срещу ротавируси в много европейски държави влиза в задължителните имунизационни календари. Друга ваксина, която влиза като задължителна, е ваксината срещу менингококи.
срещу менингококов менингит. Тя в България е препоръчителна за деца след една годишна възраст, а в някои европейски държави се осигурява от техните правителства и се прави безплатно на децата. Друга ваксина, която в България влиза в препоръчителния имунизационен календар, това е ваксината срещу хепатит А или това е болест на мръсните ръце. Казах, че ваксината срещу хепатит Б е задължителна и се поставя по схема при децата до 6-я месец. А ваксината срещу хепатит А, която е болест на мръсните ръце, се поставя след една годишна възраст по желание на родителите като препоръчителна ваксина. И още една ваксина, която е препоръчителна в България, но е включена в задължителните имунизационни календари в света, това е ваксината срещу рак на маточната шийка или срещу папиломния вирус. За щастие, тази ваксина от миналата година се осигурява напълно безплатно за всички момичета, за всички тинейджърки, които са навършили 12 годишна възраст. Но пак казвам, тя не е задължителна. Ако тинейджерите пожелаят, ако техните родители пожелаят, тя може да им бъде поставена безплатно. И аз горещо препоръчвам на всички тинейджърки да си направят тази ваксина. Да се възползват от тази безплатна имунизационна програма. Защото всеки ден в света една жена умира от рак на маточната шийка. И тогава, когато има възможност да бъдете защитени, грехота е да не използвате тази възможност. Не вярвайте на всичко, което четете по форумите. Не приемайте за чиста монета всичко, което някой ви е разказал за някакви следимунизационни реакции след поставяне на ваксини. Ваксината се понася изключително добре. Милиони дози по света от тази ваксина и от другите ваксини препоръчителни, за които ви казах, и срещу ротавируси, хепатита, за менингококи са поставени по света. И тези ваксини, за да бъдат пуснати за употреба, за да бъдат разрешени за масова употреба, са абсолютно безопасни. Те са минали през тестове за ефективност, за да се покаже тяхната ефективност и, разбира се, много тежки тестове за безопасност, за да може тази ваксина да кажат накрая, че е ефективна, да, тя защитава от даденото заболяване, но и безопасна, т.е. няма да предизвика тежки нежелани ефекти. Така че това са препоръчителните ваксини. Препоръчителните, отново ще ги повторя, са ваксина срещу ротавируси, хепатит до 6-я месец, хепатит А и менингококи след една годишна възраст и за тинейджърките ваксина срещу рак на маточната шийка, срещу папилома вирусни инфекции. Още един въпрос. Здравейте, доктор Антонова. Как бихте коментирали следното разсъждение? По-добре е да не ваксинираме децата, за да не ги алергизираме на сила, а да ги оставим да преполетуват от дадено заболяване и да си изградят естествен имунитет. Този въпрос ми е зададен от Мария. Мария, изключително много ти благодаря за този въпрос, защото и аз съм чувала подобни разсъждения, които са страшно егоистични и абсолютно невярни. Защо казвам егоистични? Защото всички тези родители, които не ваксинират своето дете, до известна степен тайничко се надяват, че всички останали деца ще бъдат ваксинирани. И след като голяма част от децата са ваксинирани, се спира разпространението на даденото инфекциозно заболяване, срещу което правим ваксина. И съответно тяхното дете, което не е ваксинирано, вероятността да се разболее става все по-малка и по-малка. Тоест, аз няма да си алергизирам детето, няма да го ваксинирам, но всички останали вие, глупавите, които си ваксинирате децата, ще защитавате и моето дете. Да, но това разсъждение не е вярно, защото дори всички останали деца да са ваксинирани и само вашето дете да не е ваксинирано,
имайте в предвид, че има един голям резервуар от възрастни пациенти, които са изчерпали имунитета си след поставена ваксина в детската възраст и могат да заразяват със съответното инфекциозно заболяване. Затова знаете, че за ваксините се правят и за някои от ваксините се правят и ревакцинации в по-късна възраст. Не забравяйте и това. Примерно на всеки 10 години се прави ваксина срещу тетанус, дифтерия. И не забравяйте да потърсите своя личен лекар и да се реимунизирате, ако сте на съответната възраст, на която подлежите на реимунизация. И така. Всъщност, изгражда ли се естествен имунитет, след като детето е преболедувало от дадено заболяване? Да, може да се изгради естествен имунитет. Но на каква цена? Знаете ли, че след преболедуване от морбили, да речем, защото преди маничко си говорихме за морбилито. Морбилито, морбилния вирус, засяга предимно мозъка, мозъчното вещество. И като осложнение след преболедуване от морбили, се получава енцефалит, възпаление на мозъчното вещество. След преболедуване от енцефалит, детето ви вече няма да бъде същото. Заслужава ли си да го накарате да си изгради естествен имунитет срещу морбили и да го оставите увредено за цял живот? Или, примерно, отказали сте на детето да се прави 5-валентната ваксина, в която има съставка срещу полиомиелит, да речем. Детето ви се разболява от полиомиелит, защото не е ваксинирано. Знаете ли какви са последствията? Последствията са парализи, които остават с цял живот. Може да настъпи глухота, слепота. И представете си, че вие сте направили избора да не ваксинирате вашето дете. То за нещастие се среща с вируса на полиомиелита и се разболява и остава с парализа цял живот. Детето ви пораства, стига във възрастта, в която разбира, че срещу това заболяване, от което то се е разболяло, има ваксина. И тогава, когато детето ви застане срещу вас и ви попита: мили мои родители, вие защо не ме ваксинирахте? Защо не ме защитихте? Защо ми причинихте това? Как ще се почувствате ли? Защото това, дали да ваксинирате или да не ваксинирате вашето дете, дали да му направите задължителните ваксини, да му направите и препоръчителни ваксини, зависи единствено и само от вас. Вие вземате решението. Но последствията от вашите решения ще носят и вашите деца. Помислете върху това. Решението е важно. Ами, толкова за днес. Повдигнах някои въпроси, разсъждавахме над някои въпроси. Горещо се надявам, че всички вие, които ме гледате, сте взели решение да ваксинирате вашите деца и да им направите не само задължителните, а и препоръчителните ваксини. Защото неговата имунна защита, повярвайте ми, ще издържи. И ваксините няма да са му твърде много. Толкова за днес. И тъй като е лято, време е за море, време е и за планина, търсим и прохладата на планината, пожелавам ви да сте здрави, защото когато сте здрави, ще се чувствате добре и на планина, и на море, и още ще се чувствате щастливи. Пожелавам ви хубаво лято, до нови срещи и бъдете здрави!